Намираме се в Северна Македония. Дойдохме на гости на едни приятелчета и тепърва следва да разберем какво има в тези македонски планини. По-конкретно в момента сме в град Битола. Ето това, което виждате, е града, а тепърва ще разберем какво има в обкръжението му или по-скоро в планините. За момента изглежда доста интересно. Навсякъде има нещо като път направен и то по-специално някакси като офроуд път направен за хората. Нямам представа, може и да си е екопътека, обаче наистина изглежда като офроуд път. Нали, ако е екопътека, малко странно, защото, както виждате, навсякъде е кално, а ако все пак хора минават пеша, нали, те докато се върнат, всичките ще са в кал. А това изглежда като писта, подобна на тази, която има до село Люлин. Нямам представа дали наистина е такава, но аз съм достатъчно голям идиот, че да я пробвам. Така че, както казах, аз съм достатъчно голям идиот, за да проверя тази писта. И точно това ще направим в момента. Сега си търся как да стигна до нея, понеже нямам никаква представа къде е входа. Официалният вход по-точно. Така че просто ще влезнем. И ще покараме на пистичката в Македония. Тя си е буквално за мотокрос, не е много за АТВ-та. Но е доста голяма. Вау! Това скокче е много готино. Ако имаш мотокрос моторче, може да се забавляваш тук. Браво на хората! Браво! Завоя се взима с дрифт, разбира се, няма как иначе. Скокчето този път няма да сме толкова нагли като на клипа от пистата. Чак пък да скачаме, нали, не е нужно. Там си начесахме крастата, тук няма нужда да го правим това. Това скокче напред, че е нещо интересно, но не и в момента, не и с тази машина. Интересно, сякаш почти се върнах. А то всъщност това изглежда като втора обиколка. Но всъщност не. Ще видим кога ще направим цяло кръгче. Доста голяма изглежда. Доста голяма. Все още не сме обиколили цялата писта. Не сме направили пълна обиколка.
готина. Пистичката е супер. Явно тук вече е края и, така че аз просто ще се върна. Ето го аверчето, не издържа и май реши и той да се пусне с мен. Ето тук. Аз от тук минах. Айде да видим какво ще направи. Аре бе! Давай! Я, той нещо. Значи няма как да излезнем и да не нацапаме АТВ-тата. Те са за това. Давай бе! А? Нормално, нормално. Така е. Между другото, не знам дали в предишен епизод съм ви разказвал, това е приятелчето, което наскоро си купи същото АТВ, Segway. Но неговото е на... няма 300 км. Така че да, определено е сравнително новичко. Той още не го е свикнал. Кара малко по-предпазливо, аз пък съм идиот и не го изчаквам. Нали, това не е много колегиално от моя страна. Давай бе! Айде! Да, както казах, явно го е дострашало тука. Ма няма проблем, сега ще убием страха. Давай, на целата! Ами да. Това също е интересен за мен момент. Искам да го видя.
И сега изкачването тук също ще бъде нещо интересно. Да, бе? Аре, бе! Дано да не го хване страх и да пусне гъста. Ако тръгнеш, не пускаш гъста. Чакай. Ако решиш да го качваш, тръгнеш ли, не пускаш гъста. Не пускаш. Няма страшно, въпросът е, в смисъл, качвали сме по-тега. А после оттам на къде се кара? Така завиваш. И това е края горе-долу. Това е края. Аха. Една си баира, брат. На 4x4 ли го? Не. Ти луци, то назадно го качват, а на 4x4 за какво? Нормално, бе, нормално. Ако искаш, ще мина пак пред тебе. Не така, дай назада и дай газ. Трябва да има някаква инерция, когато тръгва. Защото там може и да не е, ама тук си е доста стръмно. Не, че няма да го изкачи, ама ако все пак му прибуксува тук, може да се притесни и в момент на паника може и да реши някакви странни неща. Добре, хвана го страх. Нормално, все пак и машината е нова. Още не знае какво да очаква от нея. Хайде да отидем при него. Ако можем да тръгнем от тук. Покарахме малко по пистата. И сега се качваме да разгледаме какво се случва нагоре. Всичко наред ли е? Видях един крак да отскача. Perfect viewpoint в Битола 2. Малко по-натам едно. Кое е по-хубаво? 2 или 1? Капитанине Петколо командирине Ялласай Петко остави Подсванка пусто хайдуство на майка ти са